Започва нашето видео. Какво правим, деца? Чиквеник. С котка. Да, с котка. Важен гост имаме. Да. Много важен. Така. Много важен гост, който наблюдава. Какво правиш ти, Дари, сега? Я разказвайте какво правите. Слагаме другата кора, която се скъса. Така. Бела, ти какво правиш? Аз малко слагай, Бела. Бела слага? Какво е това, Бела? Олио. Добре. Айде, Бела. Слагайте сега. Какво? Ти слагай, защото не е гнус. Всичко е гнус. Ами отпадъци. Така. Какво? Сложихте тиква настъргана. Следващото. Бела не си. Бела, служи. Ти какво ще сложиш, Бела? Орехи. Ето. Сложи Бела орехче. Аз те давай бързо. Бутни само бутилката да не ти пречи. Нищо. Май сложих много. Внимавай. Трябва да се стараеш. Разпръсни го навсякъде. Достатъчно. Бела. Достатъчно. Хайде сега. Айде. Наливайте. И сега аз. Добре. Дай двете. Айде. Нали аз. Навивайте. Ма трябва да е точно, да не е много спусната някаква. Давай. Бела, само бутилката със сол. Много се притеснявам, че ще събориш. Бутни я. Айде. Така. Браво. И слага. Браво!